Телевизия Европа, свободна зона. Сега започваме веднага с поглед към резултати, които виждате и на вашите екрани. Окончателни резултати при 100% преброени бюлетини от изборите в Турция. От това, което виждате на вашите екрани, АК Парти, това е партията на справедливостта и развитието, печели общия резултат на територията на цялата страна с 44.33%. Втора е Републиканската народна партия, 30.12%. Трета е добрата партия на Мерал Акшенер, една партия, която наистина, може би, те първа ще играе ключова роля. Четвърти са турските националисти. И може би да спрем до тук, защото турският политически пейзаж е доста пъстър. На този фон обаче Ердоган, въпреки че на национално равнище може да се утвърждава тезата, че печели, и то доста категорично, същевременно води символни битки за емблематични градове, най-яркия като знак, сред които е Истанбул. Защо Ердоган настоява за преброяване, а може би ще настоява и за повтаряне на вота в Истанбул? С какво толкова Константинопол е значим за турския президент? Сега с това ще започнем разговора с моя гост Мехмет Юмер, главен редактор на обзорнюс.бг. Добре дошли. Добре заварили, господин Коритаров. Защо се води такава битка за Истанбул? Защото, ако се върнем малко по-назад във времето, президентът сега на Турция Реджеп Тайип Ердоган проби именно в политиката от Истанбул. Да, беше кмет, беше в затвора. През 94-та той така при пълно медийно затъмнение, при абсолютно игнориране на неговите предизборни изяви и митинги, говорим за 94-та. Медиите въобще не го забелязваха тогава. Всички фаворизираха другите кандидатури на светския елит или на опозицията. Сега опозиция, тогава се водещи фактори като Отечествената, като партията на Верния път, като републиканската. Това са Месуци, Алмаз, Танцучилер, вече личности, които отдавна не са актуални. Да, но сега те подкрепиха Ердоган и неговата партия на тези избори. Даже съпругата на Йозал даде изявление, това го вмъквам между редовете, че тя също ще подкрепи партията на справедливостта и развитието, може би заради политически дивиденти, както щете, но президентът Ердоган тогава много по-консервативен, твърд, суров, още неочукан, необигран в политиката, проби и стана кмет на Истанбул. Тогава оттам започна и неговия възход. Не само в турската политика, но Истанбул му даде една огромна възможност за изява и среща с западните лидери. Тогава западните лидери започнаха да се срещат и с Ердоган, започнаха да виждат в негово лице вече един нов тип политик, който, макар и консервативен ислямист, прави, така да се каже, опити и постъпки за нова визия на Турция. Така срещаше се с много западни лидери и президентът Ердоган в качеството му на кмет на Истанбул. И това е много знакова и ключова битка за него сега. Вчера, преди да отлети за Москва, на журналистически въпрос Ердоган отговори, че през 2014-та са били повторени изборите в два града и нищо чудно, ако се окаже пак, че има някакви
нарушения на изборния процес и в Истанбул това да се повтори. Това само беше загаднато. Даже той даде примери с западни държави, Америка, където казва дори 1% да е разликата при установени нарушения, се върви към повторно, да се проведат повторни избори, което наистина, аз гледам сега на социологическите проучвания, 70% от населението на Истанбул не иска да се повтарят изборите в града. Така... Нещо повече, аз дори бих изразил предположение, че ако умишлено, нарочно, насила направят така, че да се повторят, Ердоган би могъл да загуби повече, с по-голям резултат. Ако се размине само с по-голяма загуба, това би било най-безобидният и безвреден вариант. Има сценарии и прогнози на някои анализатори, които предвиждат при подобен сценарий още по-лошо развитие на събитията. Бунтове. В Турция. Ами просто Истанбул вече каза стоп. Някои го казват жълт картон, други оранжев. Аз мисля, че това е червеният картон. И сега нека да видим преди изборите какво беше релеф в турската картина предизборна. Значи, може да групираме или категоризираме турския избирател основно в три категории. Първата, това са светския елит. Тея хора, които не мислят много за база, инфраструктура или така нататък, това може да бъде и окачествено като хората от парка Гези, ако щете. Този елит иска повече въздух, повече свобода и повече демокрация в Турция. Именно ключовите градове като Анкара, столицата, където вече кмета Мансур Яваш получи протокола и беше вчера даже на посрещането на Ердоган, когато той се завърна в Анкара, така че той вече е стопанен на столицата или столичната община в Турция. Значи светският елит представляваше една категория от турските избиратели. Както казах, те искат повече въздух, повече свобода, повече демокрация на фона на това, което наблюдаваме от 15 юли насам. 60 хиляди вкарани в затворите, 200 журналисти по данни на международни организации. Freedom House вече сложи Турция в категория несвободни държави. Така че на този фон, този елит иска повече свобода и го видяхме. Даже повече от една съществена част от консервативно-ислямистския електорат на Ердоган мечтае за демокрация. Защо? Защото мнозина бъркат в едно. Ердоган дойде, вярно, след една страшна финансова криза през 2000-та и 2001-та година, когато падна правителството на Еджевит, забележете, който докара Юджелан през 99-та в Турция и дойде на власт, така да се каже, пак на бял кон. Но кризата му изяде главата и той се срина. След това възходът на АК партии тръгна, само две партии влязоха с Републиканската народна партия и АК партия на Ердоган, макар и с 37%, другите не прескочиха 10% от бариера, те влязоха в парламент. И мнозина казват, че Ердоган дойде след криза и може би сега кризата ще му изяде, така да се каже, главата или кариерата. Аз мисля малко по-различно. Ердоган дойде не толкова заради кризата, а заради желанието на този, периферен анадолски консервативно-ислемистски електорат за премахване опекунството на военните върху политиката. Тоест, периодичните преврати бяха тикнали в много крайната периферия
този избирател, този среден анадолски бизнесмен е снав, както щете. И те също искаха демокрация. И сега този горе-долу пак съществен електорат, част от електората на Ердоган, и той иска повече демокрация. И аз мисля, че в регионалните там, в общините на Истанбул, може би да са гласували за АК партия, но те в Анкара и в Истанбул гласуваха за личности. Тоест, в Анкара републиканците направиха много силен ход с този Мансур Яваш, който повече привлече, отколкото партията. Там фигурата спечели. Даже имаше и много други от ХДП прокюрската и от, както казах, вече този периферен надолски електорат също желая свобода и демокрация, господин Коритаров. Така че от светски елит се пренасаме към този електорат на Ердоган, който вече иска повече инфраструктура, повече работни места, свиване на кризата, решаване на проблемите. И третата категория са кюрдите. Кюрдите пък имат по-други амбиции и заявки в политиката, защото като ги слушам, те също вече хлътват по някаква крайност за преотстояването на техните права и свободи. Като знаем, че и Салахатин Демиртаж, който въпреки, че напусна поста, той е в затвора, още с 10-11 негови са партийци. Така че това бяха трите категории, които начертаха този пейзаж, който вие показвате на екрана. Турция изглежда много по-разединена и разнолика, отколкото дори преди и по време на референдума, който утвърди Ердоган като президент на президентска република, или при утвърждаването на новата конституция, от която произтече статута на президентска република на Турция. Днес обаче тази разноликост отвежда към един много важен въпрос. Европейското лице на Турция на къде гледа и на къде гледа азиатското лице? Защото ето вие споменахте и така да направим преход към пътуването, отиването на Ердоган за пореден път в Москва. Руската агенция ТАСС излиза с много интересно заглавие, не толкова често срещано заглавие за подобни официални, да не кажа официозни срещи. Поспориха, но се съгласиха. Значи, такова заглавие внушава от моя гледна точка динамика, живот, не статика, не протоколност, а жив диалог, в резултат на който има и спорове, но в крайна сметка се достига до съгласие в три направления – икономика, енергетика и военно сътрудничество, както разбира се и темата за Сирия. Можем ли да кажем, че Ердоган стъпва на азиатския ресурс на Турция, отива в Москва и прави поредна стъпка към нещо, за което вече всички го подозират – излизане от НАТО? На този етап не срещам сериозен анализатор, който да се нагърби с такава задача да даде конкретна прогноза. Само че има много коментари в тази посока, които търсят наистина много сериозно отговора на вашия въпрос. Много се задава и много задълбочено. Сега, за азиатския или светския или европейски облик на Турция, нека да тръгнем от Европа. На предпоследния доклад тук в... Ето ви, да, виждате го. Да, Европейският парламент гласува доклада на тази рапортьорка Кати Пири, да, в който докладчика за Турция. Да. В който се призовава вече за спиране на преговорния процес с Турция. Ето как Европа гледа на Турция. Нека да почнем от там. А как турските граждани и с
издигане на така нагребена на вълната опозиционните, те са ключови много. Айде, Измир винаги си е бил на републиканците. Това е светския облик, това е проевропейски облик. Това е града на Ататюрк, исторически. Да, там винаги печелят, но, както казват, Измир, ако Истанбул потъне, може да изхрани Истанбул, докато Истанбул разбирам, не може да храни... Разбирам, че дискотеката започва, остават още 5 минути до края на разговора в тази част. Дискотеката може да спре. Та, в този ред на мисли Анталия, Измир, Анкара, столицата, все пак дадоха една заявка за европейския облик на Турция. Обаче, тук трябва да вметнем една много съществена разделителна линия. Готов ли е Ердоган да даде помирен път Истанбул за Анкара? Виждаме, че е съгласен. Това ще е тестът, господин Коритаров. Ако на 2 юни, както Ердоган заяви, се повторят изборите, Турция не е чака нищо добро. На 2 юни. Еми, аз какво казах? 2 юни, да? Да, на 2 юни евентуално, защото трябва да приключи сега висшия изборен, както им се води ЦИК, тяхната висш изборен съвет и така нататък, да приключат оспорванията, пребовроявания и така нататък. Що се отнася до това... Това има практика обаче. Помните ли как Давутоглу, когато не успя да спечели, така или иначе бяха създадени предпоставки да му се ограничи възможността да направи коалиционно управление, а той можеше да го направи. И се повториха изборите, Акпарти спечели и смениха Давутоглу. Да, след точно така. Така че по-скоро е възможно да има повторение на изборите в Истанбул. Никой не изключва. Затова казвам, ще бъде тест дали Ердоган е готов на загуба по мирен път. Това всички го говорят. Звучи малко така или пресилено, или страшничко, но знаете, че точно в този период между редовните 2015-7 юни и после в ноември на първи бяха следващите поправителните, станаха 5 ключови атентата, а на 4 или на 10 беше, на 4 октомври мисля, че беше този пред Анкарската гара, когато загинаха 104 души. Така че много неща се случиха и то главно в терористичен план бяха така накарани турците да изберат пред сигурността или демокрацията. Общо казвам, значи обобщавам тогава. Сега, дали Турция се откъсва от кораба на НАТО и стъпва на азиатска територия? Ами, няма еднозначен отговор. Защо? Защото поспориха, но се съгласиха, вие влагате динамика, да, но само че. Вижте, до свалянето на самолета ноември 2015-та, Турция и Русия си говореха не само на президентско ниво, ами имаше една практика и на бюрократично, и на междудържавническо, и така нататък. Оттам насетне, това се случи с самолета, после с посланика на Русия, Карлов. Карлов, да, Анатолий Карлов на някаква изложба. Убийството. Нещата, да, минаха абсолютно и само на между двамата президенти. Тоест Турция и Русия, като се говори, това са само на... И затова са тези срещи, господин Коритаров, понеже много са затлачени отношенията. Вече на междудържавно ниво. Те го поеха на ръчно управление. Путин и Ердоган се срещат и решават на парче нещата. Просто няма вече тая утвърдената практика. Тя е изчезна. От друга страна, Русия ще гони своите интереси, разбира се, и тя е по-амбицирана Ердоган да се задържи на власт, защото от имперска или от царска Русия до днес Русия винаги залага на по-силния човек в дадената страна, в която тя има своите интереси. Така че от една страна този диалог с политическия лидер, който вече Путин отдавна, така да се каже, привлича към себе си, за да може да го или така, или иначе да постави или окаже някакво влияние. От друга страна, при това
Тази среща се пак говореше за Сирия, както споменахте, най-вече за Идлиб, а по отношение на Идлиб Турция остана в клас, както се казва, защото до 15 или някъде към октомври, още миналата година, трябваше да се прочистят тези терористи и така нататък, което не се случи. Турция по ангажимента от тяхно име обеща на Москва, а тя Москва иска да нападне без да чака, докато по този начин режима на Асад ще се легитимира, само че Турция се страхува от бежанската вълна, защото говорим за 3 милиона и половина население в този град. Да. Така че все пак Турция е по-слабата страна и има един много ключов момент, аз на който търся отговор. Дали Америка, Майк Пенс, знаете, на 70 годишнината от Северно-Атлантическия пакт направи много силни изказвания срещу Турция, спряха се, Турция беше суспендирана от участието и в проекта за F-35. И всичко това беше знак, само че не знаем доколко Ердоган, примерно както беше в случая с този свещеник Брансън, върнаха го почти буквално за една нощ, както се казва, смениха. Той нали беше хвърлен? Така беше, да, това го помним. Тук трябва да има новини обаче, а Сашо, ако се събуди, ще обърне часовника, за да го виждам. Добро утро, Сашо. Добро утро. А сега новини.